основната думичка, която така споменаваме при думата медии, следва олигархия и монопол на медиите под някаква форма. Това е основен проблем. Всички не е ясно откъде е този проблем. Той идва от това, че няма прозрачност на собствениците на медии, което отново е проблем на държавата, както и да го погледнем, на прозрачността на цялата собственост. Оттам, ако може да изходим от тая гледна точка, оттам идват и всичките медийни недоволството от страна на гражданите срещу медиите. Виждаме го също една така от по-популярните телевизии, която доста така по време на протестите имаше едно сериозно недоволство срещу нея, дори имаше и физически разправи. Това е сериозен проблем, който отново целият генезис на този проблем изхожда от проблема на държавата, от който тръгват и всичките протести, за които спомена Пепи, протеста през февруари и протеста през юни. Това е друг аспект на проблема, който държавата предоставя. В един аспект, който Пепи спомена, ставаше дума за протестите от чисто социално-икономическа гледна точка. Това бяха през февруари, ставаше дума за протести, които бяха насочени по-скоро. Аз тук съм малко по-скоро бих засегнал позицията, че двата протеста диаметрално се различаваха, макар че и Пепи спомена, че имаше и две гледни точки. За мен протестите бяха коренно различни по много причини. Основната е, че единият протест беше чисто насочен към някакви конкретни искания, които бяха свързани с краткосрочни ефекти, които може да усетят гражданите върху своето благосостояние. Другия протест, по-скорочния, който продължава и сега като влизахме, видяхме, че имаше още събрани хора вънка. Другия протест е по-скоро на една, как да кажа, по-скоро на една философска основа стъпва. И това е основата не на това, което продължава вече толкова време. Хората са, видимо е недоволстват срещу нещо. И това нещо, както споменах вече няколко пъти, е държавата. Не става дума за конкретна партия и това, че Орешарски е на власт и така. Това е просто поредната. Поредното правителство, срещу което можеше да. Просто сега избухнаха протестите, тези неща можеше да се случат в много-много преди това. Просто кризата, икономическата криза, която се стартира 2008, не се беше развила до такава степен в последните години и избива в този момент най-силно, може би последната една година. И оттам тръгна целият протест. Иначе, реално погледнем, ние не живеехме много по-добре по времето на Бойко Борисов, но отново имаше много хора, които недоволстваха. Не живеехме много по-добре по време на тройната коалиция, но отново имаше много хора, които недоволстваха. Просто сега изби целият протест. И аз тръгнах от медиите съвсем друга посока. Завих, няма значение. Ако избил заради кризата, то ако сега има възстановяване и повече преди работа, той би ли отихнал? Твърде възможно е да отихна според мен, колкото и да е неприятно това нещо, защото, както споменах, има философска основа, на която се тръгва протест. И дори да има някакво временно подобрение на икономиката, да кажем на някакви работни места, които да се появят, показателите да отчитат някакви подобрения, това в по-дългосрочен план няма да измени проблема, който е генерален, който ние го усещаме върху себе си вече доста време. В този смисъл протеста по-скоро ще затихне, но това няма да промени генералния проблем. Относно медиите, аз тръгнах горе-долу да спомена. Проблем е собствеността на медиите, оттам идва и това цялото пренасяне на хората от традиционните медии, радио, телевизия, ако щете интернет сайтове вече, макар че те имаха някаква свобода горе-долу, поради много фактори, вече и там свободата е много относителна, хората се изместиха във Фейсбук. Това е новата медия, това е бъдещето на медиите и всички медии вече трябва да се съобразяват с Фейсбук, колкото и да им е неприятно.